Строителните войски са универсална строителна организация. На територията на цялата страна те разполагат със собствени производствени бази и школи за подготовка на кадри. Това гарантира ритмичност, бързина и сигурност при изпълнението на обектите. Високата степен на механизация на строителните и специализираните поделения позволяват да се работи паралелно на над 400 обекта. Мелничният комбинат в София е първи по възможности на Балканите и четвърти в Европа. Построен е изцяло от строителните войски. Тук са вложени над 6000 кубически метра бетон. Специализираните бригади на войските са изпълнили 100% от монтажните работи на сложните съоръжения и машини. Комбинатът произвежда годишно 240 000 тона различни висококачествени брашна. Редица от хлебозаводите в страната са изградени от строителните войски. Заводът в Княжево е последният от този вид, който строителната и монтажната дейност е доказателство за надеждна работа. Комбинатът във Враца е съвременно предприятие с голям капацитет и също влиза в строителната листа на войските. Сложните съоръжения и поточни линии, монтирани от специализирани поделения, осигуряват високо качество на произвежданата продукция. Само преди 2 години войските завършиха и предадоха за експлоатация една от най-съвременните складови бази на столицата – Илиенци. Тя изцяло е съоръжена с съвременна технология за автоматизирана обработка на товарите. Сградите и машините на трикотажния завод Саня Гелен вече много години служат на производството и доказват дълготрайността на извършеното строителство. А това е само един от десетките обекти на текстилната промишленост, изградени през 70-годишната история на строителните войски.
момента се изграждат заводите за промишлена микробиология и преработка на царевица в Разград. Високопроизводителните и безвредни технологии поставят специфични изисквания на всички етапи от строителството.